Установено и доказано е, че той трябваше да се проведе строителството му и откриването му в 4 етапа. Към днешна дата е готов един от тези 4 етапа и няма така хоризонт или алтернатива, надежда те да бъдат довършени до край тези 4 етапа. В конспекта за построяването на исторически парк, създаването му, е записано, че за да има акционера някакъв дивиденд или печалба, е необходимо от този проект и този парк да достигне 600 000 посетители на година, което само по себе си обезмисля въпросната инвестиция, само по себе си така е крито като информация от страна на продавачите към акционери, инвеститори, облигационери и каквото пожелаете. Hi, my name is Dr. Patrick Vickers. I have been recently following the developments of the historical park going on in Bulgaria, and I just took it upon myself to say what I want to say. I am one of the primary and what was then one of the main investors in the park during its infancy. I invested, and I became one of the main primary investors right in the beginning, when the greatest risks really existed for investing in something at that point, because like I said, it was virtually nothing. Well, now fast forward 7 years later, and look at what this project has become. They have done every single thing that they said they were going to do from the beginning. And they said they were laying it out in phases, and they met each phase as they said they would. Even in spite of COVID, of the rising prices of raw materials, and now, in spite of the corrupt, wicked, evil, mafia-run system and government. Здравейте на всички! Както ме представи Радослав Иванов, казвам се Борис Бачев и съм инвеститор в исторически парк. Директно преминавам към декларация и изявление от акционерите на исторически парк АД. Настоящата декларация е официално изявление от името на акционерите в исторически парк АД и инвеститори в проекта в село Неофит Рилски, община Ветрино, културно-исторически комплекс, исторически парк. Още през месец март 2024 година голяма част от инвеститорите, съставляващи мнозинството от акционерите в исторически парк АД, се събрахме и излязохме с официално становище, в което заявихме, че не се чувстваме измамени по какъвто и да е начин и сме признателни и благодарни за вложените труд и усилия на изпълнителния директор на исторически парк АД, господин Ивелин Михайлов. Ако има акционери, които не споделят гореизложеното, то те са единични случаи, като отговорността във връзка с това не може да бъде вменена нито на дружеството Исторически парк АД, нито на изпълнителния му директор господин Ивелин Михайлов. В тази връзка следва да се вземе предвид, че всеки пълнолетен, правоспособен български гражданин разполага с правото и възможността да инвестира, когато, където и в каквото прецени, като носи изцяло отговорността във връзка с направената от него инвестиция, съответния проект или компания. Също така, инвеститорът следва да е наясно с пазарният риск, който е поел във връзка с инвестицията си, включително пълна загуба на вложените средства, ако проектът е неуспешен, респективно компанията фалира заради неспокойна икономическа среда
и масирана медийна кампания срещу компанията. Когато в конкретен проект или компания участват повече инвеститори, независимо в каква сфера, винаги има някой, който в даден момент може да е недоволен и да има отрицателно мнение, тъй като нещо не се е случило, както той е очаквал, въпреки че условията и рисковете на съответната инвестиция са му били известни преди да я направи. И въпреки това, съвсем съзнателно, лицето е направило съответната инвестиция. Под никаква форма не може да гарантира възвръщаемост на каквото и да е било. Не случайно, като ги питат въпросите най-различни акционери, които бяха вадени тук на дневен ред да мият трибуквието на един измамник Горнооряховски, като ги питат какъв ви е приноса или каква ви е печалбата от всичко това, те казват, че тяхната инвестиция била време, вяра, уповават се на някаква духовна храна, която под никаква форма няма да им заплати сметката в магазина, ако ме разбирате правилно. Yeah.